Близо година и половина консултантите по кариерно ориентиране са обикаляли училищата, за да помагат на децата при избор за бъдещото им учебно заведение, средно или висше. До момента консултации са получили близо 16 000 ученици от областта. Това вече ще се случва в новия център за кариерно ориентиране, направен по проект «Система за кариерното ориентиране в училищното образование». Центърът разполага с няколко зали за групово обучение, за индивидуални консултации и за информация. На територията на Хасковска област, 11-те общини, има около 85 учебни заведения, училища. Ние сме посетили и обучили децата в повече от 70 от тях вече. Само за година и половина работа. Петима специалисти ще помагат на младите хора да се ориентират към коя професия да се насочат чрез презентации и индивидуални консултации. Подготовката на учениците цели максимално лесно те да се запознаят с видовете училища, специалностите и профилите на обучение, които те предлагат. От тук нататък ученици и родители ще имат възможност в залите и кабинетите на този точно център, сега който откриваме, да посещават и под ръководството на квалифицирани кариерни консултанти да получават помощ и подкрепа във връзка с бъдещото им кариерно развитие и реализация. По-успешна. При откриването на центъра консултантите показаха чрез открити уроци бъдещата си работа с децата. Сред учениците бе и деветокласникът Ангел Бялков от гимназията по туризъм. Въпреки че за момента той учи хотелиерство, още не е сигурен за бъдещата си професия. Да се обучаваме тук и да решим по-нататък какво да учим. В Центъра за кариерно развитие ще се провеждат срещи с учители, ученици и родители, а всеки, който има нужда от помощ в избора на бъдеща професия, може да отиде на място за консултация.